Нали знаеш, че вървиш право към капана й? Трябва да се върна там. Те са ми родители. Предизвикай я. Може да не играе честно, но няма да откаже. Тя много обича игричките. Добре. Коралайн! Мамо? Коралайн! Ти се върна за нас! Мамо! Скъпа, защо избяга от мен? Къде са родителите ми? Нямам представа къде са старите ти родители, скъпа. Може да си им омръзнала и да са избягали. Не е вярно. Отвлякла си ги. Стига си се и натила, Коралайн. Седни, моля те. Защо не си глътнеш своя ключ? Само един Градината има нужда от грижа, нали така, тиквички? Градината ме очаква. Мамо! Тате! Къде ви е скрила?